Какво става, манячета? Живо, здраво, добро утро. 6:30, 24 декември, София. Ще панем сега към Попово за коледните празници, да се видим с роднини, с приятели, да се съберем. И това ще е влогче. Да запазим спомен как сме си изкарали. С черната сянка сме. Това ще е втория път надълго. Подготвена, всичко точно. Сега отиваме към Овча купел да вземем лопуша. И после ще минем през Търново, ще вземем Мимито и газ към Попово. Айде до после. В момента София е празна, няма никой. Дали все пак 24 в 6:30, 7 без 15, нормално да няма никой. Много трябва да се внимава в момента. Пътя е заледен навсякъде. Айде се е по-топичко, в момента е 2 градуса. Обаче все пак много внимателно трябва да се кара. Дойдохме до лопуша, само чакаме да слезне. Ето го черния лебед. За пътя не съм си взимал абсолютно нищо. Почти нищо. Ето тук едни кифлички, които пешето ми оставя. Благодарност на пешето. И една водичка. Ама трябва да е достатъчно. Аде бе, Жора. Аз малко забравих да снимам, вече сме в Попово. Последно като снимах, когато бях по магистралата. Ето тук сме с баткови степ. Чай да светна. Охо. По спортната коласка. Показвам му колата. Сега ще ходим малко да се повозим наляво надясно. Навънка вали гаден дъжд. И такива работи. Айде до после. Сега е момента да направиш опенинг на клипа. В момента отиваме към търговището да пазаруваме за нова година. Кажи, че нещо бе. Моля, иска деца. Ой, може да не обръщате внимание на външния ми вид. Много ме боли главата в момента. Имам мигрена. И си полегна до търговище. Не е мигрена, а пропивка. Глупости, спах на криво, има боли врата. Аз ти казах, не е, защото си спала на криво. Ти не разбираш. Защото си крив човек, си крива в чарвата. Ако слушаш чистство, до никъде няма си в живота. Добре, кажи. Ти го кажи на сестра си. Казвам ти го. Доброто, днеска е... Стой малко, аз тръгвам, бе. Къде? Днеска сме в тежката баварка. Чай да служа кола. Тук съм с 2 кафета от двете ми страни. Да имаш и 2 маски от двете ми страни. Гласим се за Озана, за ски. Отиваме да се забавляваме малко в снежна обстановка. Сега ще стигнем. Ще стигнем, бе, как? БМВ да си виждал да закъсва. Да, второ на паркинга, нали да. След това продължаваме с аудите пичното. И... сега ще се видим с момчетата. Отиваме на отсечка. И кайтана да кърна. Патенцето за късмет. Патенцето трябва да са му паднали очилата да вижда второто. Да, в момента е смъкнал очилата, гледа. Аз тук съм тръгнал с 2 чифта чорапи, 2 чифта обувки, 2 чифта якита, 2 чифта кашти, 2 чифта... Въобще имам 2 чифта. 2 чифта ръкавици, 2 чифта шапки. Всичко имам по 2. Добре се направя между другото. Много ясно. Даже съм се сложил тук една скоростна кутия в багажника, едно биале, 2 резервни гуми, 5 литра антифриз, 2 литра зимна течна. Ама да, и аз съм с 2 чифта чорапи, 2 анцуга, отдолу 10 ката. Ама така се отива на планина. Каза, че обеда банкомата. Оставя ми те. Остава бати Йонко. Сутрешната ми зарядка правя в момента, брат. Труша цигари сред булчета след 3 часа сън. Брат, между другото наистина почти не сме спали. Поспахме се, много рано трябваше да стане. BMW мафия, Audi мафия. Вижте кой излезе в нашата група. 4K Трилър. Сюнет на Стевчо. Излезе ми вчера и аз гледам. Аз чакам премиерата на филма по принцип на нещо. Пак сюнета, брат, като има корона, колко BMW-то си го струва. Чай да почиствам така. Бати буцата, брат.
Те не мога да го махна. Я ги служи в сериозно положение. О, шит! С Гого. Кой е? Айде, готов си. For the boys. Това чалга е излезнала? Излезе нова песен и се казва Чалга. В тази песен се пее, че ако не слушаш Чалга, не ставаш за нищо. И виж как почва. Я не дей се прави, дупето завърти. Няма как да се завърти. Ролин Кедиора. Топ. Степчето дойде. Заминаваме към Лозана. Има снежец, трябва много да се внимава. Аз като нормален карам назад. Но ги куря. Стигнахме Лидълчето в Търново. Аудито, БМВ-то. На Степ аудито къде е? Чуеш там татко? Ще сипваме масло ли? Който кара бензин, сипва масло. Точно тьока не сипаш малко бензина, нещо под колата и ти преебана, брат. Да. Ако не харча масло, значи не вари. Това е моя принцип. Моето застои не вари. Ало? Кажете здрасти. Вижки генгстъра, където си измаха. Дамски. Ние ги са, с Arctic Skin. Между другото е много як. Скина. Заспаха тече. Дай да снимаме тук. Туториал. Отбивайте капачката, поставяйте капачката на чисто място и внимавайте да не олеете. Жадне. Има работа, храня гълъбите. Тунинг. Влезе едно въобще вътре. Айде ви, малко. Ауди. Да. Ние ще киснем ли още? Има едно клипче, брат, един тъй на една магистрала, как се завърта и само говори по телефона и се завърта и тя колата, дето кара зад него, няма да го снима, само говори човека по телефона, мята и завърта се и продължава да кара. След това завършва го вземем с въртите. Дъпна дъжната, май. Само един човек да кара ски. Бега с... Минус 300. Стигнахме Лозана. Тук има бая снежец. Чиник. Я го напей пак. Да. Вие много да не си пазихте, май, бе. Ето е на баща ми, човек. Това е много топле. Много топле. Тъжка, най-то и ти го взех за тебе. Кое? Те, чай сега седна. Благодаря. Така става. О, нинджа! Донго, обръща се. Сега ще я забавам, снимай сега. Да, естествено. Ама дръжаш. 3-2-1. О, Абе, сняг ми пада на главата. Чайте ме, Чай, че сега го дъшам. Искаш боксер кем? Любовтия. Ама те казали, ти не добро зна. Момчето вече е облечено. Изглеждаш се да работиш на обекта. Там къде са? Скиявите. Я броята от Грилич, май ринах до есе. Супер е. The fuck you looking at? То са... Озана е?
Не, той е комшията, той е директора на Вапцаров. Челе! Да. Пачевта ръкавица ли имаш ти? Аз имам два, да. И с тези трите, и че мога ти дам. Я дай, не, че моите не можа да ги намеря. Не можа да ги намеря в това. Имам едни В стари Попов. сеньорски. Ето го, батянко. Покажи какво правиш. Дойдох на чист въздух да изпуша една цигара. Копе лентата е събътя. Митаха само на ръце. Две коли минаха с теглиш, трябваше да ги се качим. Виждаме, газарчето. Аз. Ако се надвият гащите, съм се насрала. Кръста да видите. Това искаш да те фърна фейти, бе. Айде да пробваме. Как ще пада снега. Ретни го, еш някой пекал. Не ти е лесно. Най-сетне взехме бордовете. Момчета са нагласят тук в момента. Всичко е наполовина готов. Степа и той е наполовина готов. Мале, голямо падане ще падне. Само гледайте какво става. Аз тук имам такова за самолетите. Какво за самолет? Жироскоп. Ей, аз съм тъпако, трябваше първо другия крак, мен другия ми е по-удобен, бе. Сета е. Аз съм много кара с ляво, Ще бе. надъшам. Айде, после ще се видим, когато вече се пазаряме и падаме като кучета. Как ме пикри са, бе? Как се да разкача, бе? Аз го стигнах, бе. Ето го се тук са тътри. Не, Ето го и цака се не кача сега коста. по лифта. Ето го и Степа. Сега ще снимам едно спускане. Долу да не се предетепя много жестоко. Добре. Не се убих супер много. Батко ти професионалист. Точно на лифта застана. Бати газет. Някой от нас ще пускане. Я ми се скуша напред. Топ сноубордиста. Топ. Ето го яйцата. Как е Сусо? Да, съм жален, трябва се да писат. Тук... Кой знае? Старен новобранец! Може да кажа как се качва в лифта. Това е мокри вече ръкавиците. Добър ден. Пристигнахме в къщата за нова година. Село Иванча. 30. Преди малко разтоварихме всичко от колата. Бяха напълнени от дупка. Аз малко не съм снимал от известно време. За първи път ми да снимам така. Ще ме изтърпите. Тук сме с Сисо и Ралка в момента. Чакаме другите да дойдат. И те така. След малко ще ви снимам и другите. Айде. Сега да ви покажа къщичката. Влизаме така. Дядо Коля да ни посреща. Звънчето. Малко досадно. Но нищо. Тук на Ралка чантата преди малко се скъса. Ще го вземем за букука. Доста голямо дворче има. Беседки, пейчици. Там има барбекю отвън. Не знам дали ще го ползваме, май ще го ползваме. Трябва да видим другите дали са взели въглища. Писанко? Писанко? Какво правиш, бе? Още един. Какво правите, бе? Преди малко видях едни кученца тук. Не знам къде отидоха. Какво правиш, бе, Съдър? Охо!
Остава тук, бе, брат. Има 10 кучета. И 20 котки. Там нагоре са стаите, където ще спим. Че да видим другите, какво правят. Какво правите, бе? Гледам новогодишна реч 2025 на Тодор Живков. Той AI ли? Да. Механичката. Пишете, какво пишете? Домашно. Камината бумти. Дават Кристина по телевизора. Нашето момиче. Съседката. Съседка ли ти е? Пак е. Кухнята. Всичко е тип-топ. Айде, после ще се взема. Чакаме да дойдат. Вече снимам. Батко и с теб дойде. Какво става така? 1, 2, 3, И после ще 4, кажа, че 5. няма матки тук, знаеш какво става. Има и бял пис. Виж го. Това малко фракрада, слабо. Да, малко са му ръфали още. Ама нищо. Нали бе, тигър зъби. Ето се най-готвен. Не дей дева, бе. Аз паковка му удари. Те да им чупят от цената. Той За втори път вече са удим. Що са сложили лайсните тук отгоре, бе? Ай, не дей чупи сега на входната къща. Сисо е педал. Педал, ма! Аре, няма, аре. Ква? Дойде с пимпейката да има да къде да Събър седам. ела е тук. Ама тя да е Топло изчиста. е, тръби. Стига бъдка, бе. Костанова. Сгорих се, какво стана? Абе, над филиите. Бе, много съм гладен, брат. От кой? От бюрадъра? Не, от Тунуй. Байта с лампа крилата, бе. Шукар Борикар Ангел. Дайте уиски. Салатките са готови, вечерята е готова, чакаме всички да се съберат. Вече всички пристигнаха. Си с лопа тук на... Дай тук на всичките па. Бах ти водя! Иван се напи вече. Часа ли толкова? Стана като брезона ще. Не знам, че... 254. Ама всеки да Аз взимах камерата, тук те по стари навици. Всички ли сме? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Давай, дойдем да пушим. 2, 3. Аз искам само да кажа на Гош подаръка е някога. И чака да стигне. Сега, слушайте какво... Защото аз си бях поръчал от Елколя. Ибрата е най-голям. Той подарява на човека си. После неговият човек Да, подарява на следващия там всичките, да. Ама след като отворя подаръка. Давай, казвай. Я чакай само. Може да затворя Бими в врата. Може. После деня не искам да Дай да разкрия. се размерим. Дай пак ще да духа. здраве! Ела на моето място. Чак, чана е за здраве. Да, между Ела, Няма не, колко до шаш течи. стигнато. Нищо, гърчите си дават из вода. Дали бе? Маляка! Добре, продължаваме по същия си. И с моята година вече сме на гърче. Издена, трите. Да, и аз. Не, Чикари, бе! на гърче, аз Не, още аз сега тук не го срещам. Италия, само да ти кажа. Аз ходя в Италия. С кого бе? Сам аз си крие! Не ми казвате. Ти що не ме заедеш в чужбина? Спечеля пари. Челиш. Дай Боже, това да ни е подарък. Мокни, Иване, мокни. Кои са четиримата в семейни? Мокни, Иване, мокни. Ама кой ще Ми опаковам подаръка. Те не са оттам. Хартията ма кеф между другото. Са малки. Брат, според мен вас ще ще се са силно някъде опаковал. Засилил към човека просто. Ще падли батерията, аре по-бързо е! За мен не дей го фърля така. Аз си. Аз си... не За мене? Не, как са гаври? Как са гаври? И сега ние за тебе. Не ми хареса опаковката. Айде, честито! Кой ма? Гарнитури. Ари, бе! Айде! Ехе! То не ми се падна и врата, той
не ми подаряваше. Много бих искал брат да ти подарявам UFC, обаче... Аз ви казах, че той е много лесен. Ти да кажеш, че тях е много хубаво. Ева! В интерес на истината, в продължение на последните месец и половина го проверявах дали има тази игра. Да, ми задавам въпроси, да. Обаче, без много да... Ти си гениален. Брат, бах, подаръка, майне. Само че, внимавай там, Сисо, може да застанеш. Най-хубавия подарък. Не го слагай до печка. Да го слагай до печката, да. Платон, страшни гаси. Може ли ти е жушето да ги хванеш? Платон, страшни гаси. Сисо, Ваня, трябва да стои до печка. Платон, страшни гаси. Не, по-хубаво. И те му са казват, че Яко ли? Да. Това бензин. Бензин ли? Да. Бензин. 50 лева. сериозно ли? Ей, това верно не е до печката. Ама не е Туба бензин и Искам да се обърна към всички. Някой да не го помисли за вино или ракия, моля ви. Не, Марко от печката, аз като казах на дядо Койда, че искам 20 кила нафта, виж на кой ги донеси. Аз искам да Не, кажа... не Чакай да кажа на мама, че обичам. Обечката. Да, изсипим БМВ-то. Добре. А, то мирише верно. Е, бензина га. Свърши. До тебе, до тебе. Да не е нафта. Здраве. Ти го поема? Дракия. Айде, ладно, Лила, айде. Айде, че жабчето крека. Времето е много пивко. Ай, Много е пивко времето. Защо наля толкова скът за Бог да прости, бе? Айде, ти пък сега съвсем пък душманската, наля. И сега не е за тебе. Айде. Много женско пакова. Чакай малко. Аре! Ние за рака. Ние за мен със сигурност. Сега два пъти трябва да пия. Айде! Много тъпо. Много яко, може си го снимам. Чакай. Ударих, брат, ударих. Да. Трябва да се знае. Брат, го бих два пъти, аре стига, бе! Тя се зачита, няма как. Виж, ама на серите тук те, бе. Снимай там. Абе, шо ми пише чашата пък ти, бе? Голяма глътка удари. Нали много... Лъвче, милионите плюс. Чай да взема чашите. Кой има вътре? Ако ти да се пресъчи... Ситна фракция. Да не е маслен филтър, то нещо. За повод. Маслена помпа. Кайнен! Какой ти, бе? Какво има? Виждам само бъбъл рап за пукане. Какво има вътре? Бъбъл рапс. Какво е това? Сектире! Я, покажи. Ефа. Айде. Какво има там? Сектире! Банка стана ти. Чак се изчерви. Не мога да зумвам Банката тук. в метър. Не мога да зумвам. Дай. Не го карайте с нас. Снимай го близо и после върху. Колко е очите? Това е брутално. Снимай ванката от близо. Нямаме много батерия, сам да кажа. Мале, това е много яко. Много Чочката се изправя. Аз забравих да го подарявам. Аз ще ви припомня. Ти е велико, бе. Това е Генгста шит. Ванка, я го прочетя, ама по-бързо. Банка да ни каже, че не че трябва. Ама той не може да... Не ми трябва. Банка! Да, това е картичка. Той те обича да каже, че не му трябва подаръците. Айде, бе! Коледа е честита нова година, Фанчо. Пожелавам ти с тези слушалки да чуваш единствено гласа на любимия хора. Чихаре! Любима музика народно, добре, благодаря ти, Ваня. Искам да... Къде, бе? Не, той ми трябва, ще го пазя. Кой ще правиш това? Не знаеш едно време дядовците как са се вързали гащите с конопелица. Ваня, моля! Гащите са си Ванката За коти то с конопа, човек. Произвелица! Канап, не коноп. Същата работа, коноп. Аре, Ваня, няма време и камерата. С Петрито съм тук на снимка на селфи. Не е само тисната Че много ми е лошо. Смятай, защото друг човек че Много ми е лошо. Стапички, аз такива обичам. Тапички! Кой ти? Какво беше той, брат? Какво е той, бе? Какво е той? Аз ако не Браво! Аз
ти ще благодаря. Между другото, Ай, те не са ли скъпи? Благодаря ти, Ицак. искам да кажа, че съм много хубава, имам същия модел. Ади, бе. Хубаво, че не Да, съм Благодаря ти. много съм хубава. За китката за... за Ицака. Иванката. Ами не той Иванката обича се разхожда сам и поне да не е самотен. Не го казвам! Не го казвам слушо! Гледай там, виж кой има там, не. Кой има там? Дай аз да си отблизо. Той нещо продава. Той нещо продава. Банката ме изнадал за нещо, чай да видим. Дано да ти трябва. Някой перде нещо. Очи, двойно опаковано. Брат, той е покривка за маса. Да. Вестници, труд. Ванка, ако има още едно, то не е като на триушки. Да, скажеш. Чакай пък те. Банката и оръжие. Вие тази година просто са побъркали. Аз е. Мерси, Ванка. Браво, бе, Дано да ти трябва. Мерси. Дано да ти трябва. Защото аз не знам, играй ли? Аз мога да я ползвам, ако не трябва. Той ти каза да ти не играл, ти си хубелния. Човека, кой в Дубания играе лоу. Даже мога да познавам къде ги взе. Аз само мога да кажа, тази година подаръците са много силни. много са силни. Много са силни тази година подаръците, само ти мога да кажа. Ама няма да кажа. Наистина. Аз не знам цената. Аз е. Не сега. Домашно вино ли? Не взе нещо. Много добре са. Джанти. На 19%. Джуниор, тук те на столна игра, брат, гледай коста! Ехе, много яко! Мята и Джунера! Ще замяраме ли с сила? Ади, бе. Так му като за Изве тебе. се печка да не ги изгоре. Пише тук те са отстрани трити. Какво е, човек? Има дуел, Добре, дай другото е нататък. война и още някакво. След малко ще го чета, защото не мога да чета много стричам, ще се забавим, ще свърши батерията на... Ама много яко това. Сега ще го видя, чакай. Сега ти имаш да подариш. Това са напи. Не е вярно. Честито! Рала Дена. печелившия. Бакларавър! Заповядай. Смисъл, снимай отблизо. Я? Валя, ама та... Иване, моля да излезеш от картината, защото... Дай по-бързо, че няма. Ама не мога! Лече. Аз дръжам. Къде ика? Знаеш от кога искам такова? Стани, ама чакай, че моя се разпадна. Нищо, няма да се сърдят. Заповядай. О, благодаря. Малко е чуплю, брат. Я им става. Не се бам. Малко е чуплю. Знам да отвърна всичките така. Я да го отбор някой друг. Давай. Много е яко. Носи секса. О, много е яко. А Оля, дай, бе! Не съм много як. Де спойла? Чай. Брат! На така го отвори. Макарон за плуване е това. Това е фигуран за изолация! Той не знае. Я го кажи. Ама заставете един друг. Той е брутално. И двамата сте еднакво грозни. Ама не бе, ама сега, ама не това. Да, много е хубаво, не сега. Благодаря ти много. Той ще трябва ли аз да подпра БМВ-че едната кола? Той подари вече. Смятай колко сте! Ни с точката! До него. Ни с точката! Видях какво правя! Ти да го подари? Аз на Той Гош. първи на гост. Добре. Това ти е много як човек. Ай, аз съм Само, че не следващия. знам къде ще Пулът е го- малко ще го скромно. Чакай, Дена какво получи? Камъни! Аз съм накани с точката! Видях какво правя срана! За избора ми помогна. За избора ми помогна. Това на Кико Милано ли е? Ти спиртонер ли, бе? Това е козметика на Кико! Спирала ли? Това е как скромно! Това е брутално! За избора ми помогна момичета с вкус. На Кико Милано е топа! Аз си мислех, че е спиртонер, бе! Много яко. Един спиртонер. Тук пушим ли яко се? Кой си? Елхайма, снимаш ли? Виж, Декорацията. Елхайма! Ние с Тошко видях в Ибрана и сме готови. Сега съм аз. Чакай първо аз да ви. Ама тя виждала ли го, Дено? Не.
Ванка! Искаш да съм къстани богат да снимам аз първо. То не е лошо, бе. Да видим кой има кутията. Този биби крем е много як. Кой ти е? На мен ми пасна на цвета, тъй че и на тебе ще ти Много як. Да. Много яко. Момчета да не разбират. Това е където си прибираш косата назад. Чакайте чорапи ли сега? Кой ти е? Само да кажа, между другото мислих аз да я купувам тази игра. Та. Или опиянен. Мислих да я купувам. Маска за лице. Който е много яко. Точно същата между другото. Имаме 3 дена да я играем. Тоши? Санчо! Купи филтър, брат, купи филтър. Пробвай така. Представяш си? Няма да изля. Като гледам големината, купи филтър, брат. Според мен е ваш персон. Брат, може да е съединител, знаеш ли? Съединител! Феродов диск. Проблем имаше с този подарък. Парцалка. Какво пише пърлянка? Кой ти е? Пърлянка! Чакай! Остава! Ама честно, бе. Кой ти е детайлен кит ли? Кой ти е? Си добре! Парцалки! Това мирише на Пако Рабани. Какво е това? Ама виж и това. Братче, кит. 1, 2, 3, не, 2, 4, 6 кърпи, брат, за миене има. Парцалки! Ади, бе. Брат, той е детайлен кит, бати кефа. Той е баш вярно. Склата за... Какво пише я? Аз не виждам. На планина на море. На планина на море на дюнерите. Това е брутално. Ти много яко е. Много е яко. Откъде е това? Много е яко. Голяма. Между другото, нямам парцали за чистин. Кърпите са хубави, между другото, мога кажа. Аз сега си има за какво. Аз сиктири, гледай какво става с рейс за гуми. Много яко. Спри за такова гуми. Как са ти сработи? Детайлен. Хубаво, че си Кокпитари, бе, ти за И табло имаш. миришат, но уникално, само да ви кажа, миришат Мога да много помириша. яко. Чай оставя вейпа. Има ли още подаръци? И аз си пуснем носа. Има Искаш ли сега? На нищо не мириш. Имаш ли без подарък? Има още исто. Не. А не. И Стаско Това е няма. без По принцип подарък. Тошко трябва да... Чакай, кой? Трябва да дам на Стас. Сега е точно. Добре. Той не го ли Аз дал ли? бях на Стаско, но ми се смени с Тошо. Заповядай, Станчо. Бе. Ти малко знаеш какво е. Снимай надписа така. Да. 5 литра на... Ама сега трябва да ги отворим. Трябва ми нож. Аз стигна ли се? Едно, естествено. Аз само да кажа, имам 11% батерия, тъй че по-бързо. Ще стане, ще стане. Той са кружки за колата. Аз се знам предварително. Плафони, той не е за регистрация. Не ги каза, бе! Не се карай, бе. Не сме се разбрали. Тук баласти. Солен днеска. Верно е, цялостен фар, тако с... за регистрация. То ще отидем съкът на сестроина чак на земята да свети като неон. Да. Толкова силни ли са? Виж какво пише, only 10% battery remaining. Има ли камбус? Виж само как. Има. Добре. Да. Много яко. Ти ми разкомплектувахте им подаръка. Наистина. Само да кажа, тази година съм носил подаръците. Нали? Уви! Айде да знае! Чакай! Брата, няма вино. Сточен размер и ралки. Да. Твоите подаръци сточен размер ли са? Много голяма тениската. Ала Уляса, какво правиш, бе? Момент, гуш го. Айде да знае. Моля. Само да кажа, че след малко отиваме да ги монтираме на пасата. Добре. Аз имам да сменим ръчна и копче за багажник, ако искаш мога да правим. Аз ще дам дрехи на носа. Ако искаш мога да правим бърз ремонт. Това е Кико! Това е Кико! Я. Аз имам червил на кил като куршум. Кико маняк! Биронка. Спирам. Напред транзиша. Рао, дай бирата! Тоши! Това е пота на Ванката, за който не знае. Ванка, Дай ми яка. тези шишета Чакай тук. малко. Кажи на зрителите защо си легна толкова рано. Колко е Защото ми часа? се спи. Колко е часа? 1 часа. Дай ми Как ще е шишета. 1 часа? Какво има в това шише? Има и от тия вътре за да. Дай ми ти шише лимона. Тихо малко бе. Според теб това какво е? Зелена чуана. Не е вярно. Да видя. Чакай. Ванката каза, че ако пиеш от това, ще се оправиш. Какво е ти? Помириши. Дай да помиришаме. Само каза да не го излиеш. Ама как сте го стигнал, ма? Не съм аз. На банката под... Това е зелева чорба!
Ама отпи от нея. Не. Забир се да пръдната човек. Панка, защо носиш селява чорбаните, ще готвим с гостопървито нищо? Ужас. Добре ли си? Да. Ела да си починиш. Абе, аз се почина вече 30 минути. Ей, Полина, тази светлина изглежда, че косата ти е боядисана. 25 не стана. Стана го и 25, нали стана? Не е 25. Аз не знам колко е часа. И ти ми дава Банка! Не! Кажи, че не е Чакай, 25. слушай са. Кажи, че не е 25. Помириш и това. Чакай, според теб това казва. че не пия зелева чорба. Много красиво. Чакай, ма! Не мога. Изчакай, стой там. Доста бъде чеклите. Здравей. На здраве. Как се струва? Панка, пия зелева чорба. Давай на мене да пия. Рамки искаш? А зели ядеш ли кисел? Аз не Къде пия. отиваш? Долу. Имам още чаша за пиене. Чашата е изпи отдавна. Не вярно, ще си пия Не още. седете да седите, те като седите на вратата, значи ме изнервят всичките. Снимай Какво там. се пачваш бе? Стига ходи да се лягаш, още е рано. Айде отиваме да пиеме. Утре кой ще има? И аз? Так, кой е? Преди малко е брат. Преди малко и брата седна. Е, тъй. Банката скара по-годното. Ай, затваряй ти. Банката сгъна, пуханата. Ти напили са. Долу. Стига, искам то да не е. Какво става, Ванка? Седнето за сгънната ми. Как те спра клипчето? Има едно копче, бе, бука. Чакай. Един влог. Той не ми го каза. Някой може да каже нещо. Ами банката вечерта, аз съм му Чупено. поставила задача Не, да не, поддържа нищо. печката, защото иначе тук всичките ще замръзнем, ще стане ледена епоха. Говори за себе си. Като ледена кралица. И на Иврата леглото е щупено, защото банката падна Защото върху банката него. се фърли върху него Чупено, не и е. стана е така, Не е щупено. като домат Има и... доказателство. точно моето легло е, Ванка. Чи ми беше Сума за Аз съм седмица. То стана като сандвич и то се сгъна е така. Леглото не е щупено. Просто кракът не е отворен както трябва. Ами отвори го. А що ли го отворихме? Като си толкова много знае. Добре, то с 90 кг как да го премести? Тебе. Аз съм 90. Ама. Тебе пък кой те пита, бе? Банката с кой спи на легло? Банка, той тебе ще вкъси. Тошко. Кой каза тварите вратата? Тошко се чувстваме. О, Тошко, жив и здрав бъди. Искам да ви кажа, че в банката искаш да пушат моето вейпи, когато е пил зелева чорба, която мирише на прадня човек. Не, по-скоро върви при Рала и Сисо. Не. Ама де ляга зад мене. Рала ще ме вижда двама. Ибра, може да ги разделиш двамата. Аз ще разделя тебе. Ралке. По-тихичко. Какво пи? Вода. Бира. Цял вечер Човек, ме дава тая на как здраве. се напие с бира? Бира и ракия. Аз пих... Бира. Слушайте, аз пих бира. Чакай сега. С Дена пихме една бутилка бира, двете. След това пих 3 чаши ракия догоре. Тя не е от нашето семейство, защото не може да държи на алкохол. Кой няма? Аз съм И от после Йорданови семейство, Йорданови. И после пих 3 или 4 чаши вино и още ще продължавам в момента. Къде И ще? аз! Рала! Мога сама да сляза с тубите. Тя не е от Йорданови, защото се Не излага. е вярно. Даже не стисна последната чаша Изпих ракия. я. Според мен е схвърлено излъга. Не е вярно. Долу е изпразнено, мога да ви покажа. Ето как е изпразнено не е ясно. Ибра, как се чувстваш? Некомфортно. И така, Как се чувстваш, Исмик? ясното за тази вечер е, че ванката от моето вейпинг няма да... Що се като ви Това е точно. Вижте го кафе.
Ванка, нали от моето вейпине? Само да кажа, че от зелевата чорба на Ванката лошо ми стана. Ще трябва да правя мархмурлук. Мархмурлук. Ванката само да не се изповръща оргоистника. Аз съм си много добре даже. Успех с хората, които ще спят с Ванката. Ванка, Тук защо си легна толкова рано? само да кажа, че хората в стаята не Аз за да са... се преоблека. Като гледам, не си слязал долу. Защото легнах и ми се доспа. Ставай бе, слабак. Ти що си гола? Георги, я покажи. Да се къпа напред малко. Съм се къпал. Ти къпиш много вода. Ти се къпиш. Аз се къпах. Ванка, защо не си купи алказалцер? Няма вече. Напротив, има. Има. Има алказалцер. Само в Турция. Рали, добре ли се? Ай, Марио. Нали, имам предвид да я оправиш. И аз... Всякак! Окей. Не си виждахме да те оправя. А? Да, ти беше хубаво. Окей. Аз мога да отида... Ванка, защо взе зелева чорба? За мен се си. Защото ще я да правя свинска супа. Свинска супа! С зели, нали? Зели, рако. Зели, Ванка. Не. Поне този път няма да съм аз пияне. Искаш ли сега да ти налия пустата? Братко, аз съм документирал вече как танцуваш. Аз съм документирала как ти изтика също. Аз съм документирала как ти чупи леглото, така че... Брат, що му щупи леглото ти, бе? Вържи се. Ванката трябва да спи на място на Ибрата. Да. А Ибрата да спи с Тошко. Абе, Защо не, да, човек. бе, да? Абе, не, аз предпочитам да спа Чисто в... залегни, не виждам Ванка. Предпочитам да спа на щупено легло, отколкото да спа с мъжа, че. Последния път Ибрата вика да Мичо, ако спиш и ми даде някакви лапчи. Какво кракание е? Сега гори там, брат! Леглото беше супер! Леглото е по-добро. Препоръчвам ви го, изник чупи твоята. Ей, това е нашето, бе, малумник! Банка! Само както седиш там. Искам да оправиш на Ибрата леглото. Ванка, що ще прегод? О, Дени, Коста, само ще ми също. Можеш да правиш отдолу краката. Ванка! Много изтърва. Много изтърваш. Ванката щупи на Ибрата леглото, човек. Как го щупи, бе? Ванката пизи. Аз имам клипче. Искаш зелена чорба, бе? То с да зелена чорба е. Ванка, чакай, искам да й дадеш от виното, да го помирише. Дай от Ванка, виното. как ще щупиш леглото, е, брат? Дена, помириши виното на Ванката. Много хубаво. Я да го помиша това. Помисля, че не искам. Не, помириши го наистина, много яко. Тото и не е супа, и то си е тушия. Как трошия, това е... Не, бе, това е бяло вино, бе, човек. Виж какво пише на етикета. Аз къщи имам такова. Виж какво пише на етикета, ма. Мускат пише. Направо надигай. Аз сам като го отвори. И знаеш какво стана? Чакай сега, чакай. Знаеш какво стана? Ванката отпи от тая бутилка и ми вика, момче, дай да се дръпна от вейпито, че. И викам, ужас. То Затвори морец и влез. Няма да вляза, аз чух. Не, по-скоро не дей да затваряш. По-скоро не дей да затваряш, защото тук е някаква огромна жега, човек. Да, идвам, но трябва да заснима кадри. Дени, тройка ли ще правите? Не, Ванка! Не, чакай, Ванка!
Четворка? Ванка, аз чувам долу. Не, слушай сега, Гено. Аз ще ходим да правите тройка. Ама не. Тя кой е човек? Ама не бе, човек, че не си разбрал. Четворка, не тройка. Кой е четворка? Помисли. Срава? Георги 3 сестри. Не, Георги 3 сестри. Гоше, сега ще дойдат едни каките от ракът. Ама не бе, кои сме в стая бе, човек? Няма знам бе. Аз, Степа, Гошо и Дена. Дай ми да си ме зарядам. Окей. Едната ще охка, другата ще пъшка. А ти какво ще правиш? Ще хърка. При малките го прави. Освен Сусо да лигни. Да пробва! Не бе, деците бе. Ох, че ме зафоля. Аааа, мале, само е бах майката на дом. Той ми болеш. Ебате, мама. Как се спира това бе? 11:40. Георгия, дене чоко сосо. 11:40, след малко ще посещам миналата година. Искам отиш. Отиш. Чакай. Чак пак варбо. Отиш. 11 дена не съм пушил. 11 дена, да. Честит. За тъпто гърло. Ще посещам щодата година с пороци. Ебаре! Ти за че си кажеш ебане. Тук сме. Внимавай. Обърках. Май си пияна, май. Не съм. Спи ми се много. Имаме още 4 минути. Да, щехме да го гледаме, ама... Нищо. И без президента ще минем тая година. Къде отива? Горе. То заради това ми казва, Май да не се обуй си хлъзнеш. маратонките. Да. То не пише ли keep yourself positive? Energy... нещо си. Energy... Централ. А шампанско? Че шампанското беше хванало лед, едва съм го изчистила и ръката ми замръзна. О, ти знаеш как ще гръмни сега? Ама пък си имаме чашки. С следа, да. Ти влогваш, аз влогвам, става влог във влог. Колко и часа, колко и часа? 3 минути има. Да извагам за един случай, сам зено, ей. Късно е вече. Ще изпуснеш. Кмета говори, бе. Някой знае. Честните избори, които до вчера изглеждаха Може ли да викам? днес са под въпрос. Не го развей сега, защото ако се е заледило вътре, не знам да не вземе да гръмне бързо. Тошко трескаш ли го? Тресеш ли го тоже? Тресем ли? Ще го тресем? Тресем ли? Почвам да отвивам. Къде е фитила на ти нещо? Аз до сега никога не съм парил такова. Ама една по-една път. Айде, 59! Аро, Англия вече минало. Чакай, бе! Къде са назари с 2 часа? Аро, Англия минало. 12, хваля. Ама стрима не знам да не са закъснени. Да, закъснение. А не бе, часовниците виж. Да, на часовниците ще гледаме, обаче... Айде! Честита! 2025 година! Задай му, бе! Къде е шампанското? Шампанското на кърве! Буди, бе! Дай тъска! Верстапен, дай ми там! Ти го изпъска. Ай, честита нова година, момчета, бе, момичета. Не, ще ви знае! Аре, че студен? Ебане! Айде, назад. Няма шампанско!
сега другите, по-на Честита нова година! Аз видя на този Честита нова година. Аз сипи! Дай! Тука няма! Тука няма! Запали 3 дни. Бягай, там бе! Дръж малко, брат. Обаче в селото няма други. Почнат камъни, Билбеши. Има. Много споря, знам и аз. Вземам ръцете да гървя, Билбеши. Това клипче с звук няма да се каже. После с колата оттам ще минам. Фис. Не, аз ще го пия! Фис. Как пикай нагоре. Кой няма? Пише! Може би да пия, аз сами го! Айде, И шампанското да пръска. Айде, брат. Айде, брат, назад. Тази година е наша. Айде, брат. Назад. И аз искам да е моя вече. За много години. За много години. Ей, там гърмеза. Ей, долу Назад, заря. брат. Ти на кмета там бе. Ей, кмете! За много години. Еп! Аз съм Ти шампанско е по-хубавото, но... Да. Аз ето. Снимаш ли? Да. Ще направим слънце. Айде да кръщим хорово, не ще ли? Те ще се стархаля да ти физика не си ли учила, снимаш ли? Да. Той не е завърши още. А той заради не знае как да ги нареди. Това физика тип е. Виж го е, стари цигански номера прави, виж сипи барут по средата, Ей, там долу има хора. О, виж какво става, заря от ниското. Сачо, бегай! Бегай, Сачо, бегай! Бегай, ще гърмя! Бегай! Колко сто? Само го пати, каза. Иди, патрон! За много години! За много години! Дай му всеки му те! Чакай, изчакай! Стачо, бягай там, бягай! Къде го сложи? Ще стана къде... Ще направи кръг шотка. Някой да снима! Аз! Снимай, че тако следваш кучко. То няма стане сега. Батерията ли пада някаква? Как няма стане? Не бе. Тънгър-лънгър са човеш какво става. Бягай! Как пред него бягай? Еее!